Ще решим една задача от трапец от книгата за ученика на Архимед за 8 клас на страница 33, задача 194. Както обикновено ви съветвам да сложите видеото на пауза, да помислите малко, да направите чертеж, да се опитате да решите задачата и след това да изгледате и да сравните. Приемаме, че сте го направили и продължаваме с разсъжденията. Ето нашия чертеж. Тази задачка е по-различна от повечето, които сме решавали до сега, защото в нея трябва да се докаже едно твърдение, което включва думичките тогава и само тогава. Математиката те имат специален смисъл. Значи казваме, че ъглополовящите се пресичат в една точка тогава и само тогава, когато основата е равна на сумата от бедрата. Какво означава това да докажем едно такова твърдение тогава и само тогава? Означава, че трябва да докажем две неща. Първото е, че ако ъглополовящите се пресичат в една точка, следва, че основата е равна на сумата от бедрата. И след това трябва да докажем обратното твърдение, че ако основата е равна на сумата от бедрата, тогава и ъглополовящите се пресичат в една точка. Така че започваме. Между другото, няма значение в какъв ред ще ги докажем. Започваме да речем с това, че приемаме, че ъглополовящите се пресичат в една точка. Тоест ще запишем, че е дадено, че DE е ъглополовяща и CE е ъглополовяща. Това, което искаме да докажем е, че това, което ще трябва да докажем е, че АБ е равно на АД плюс БЦ. Тоест, че основата е равна на сумата от бедрата. Така, как да го докажем това? Значи от това, че DE е ъглополовяща, следва, че ъгъла ADE е равен на ъгъла EDC. От друга страна, ъгъла EDC е равен на ъгъла DEA, защото са кръстни при успоредни прави, основите са успоредни. Следва, че триъгълника DAE е равнобедрен или AD е равно на AE. Нека да го запишем. Ъгъл ADE е равен на ъгъл EDC, защото DE е ъглополовяща. Ъгъл DEA е равен на ъгъл EDC, кръстни. Следва, че ъгъл ADE е равно на ъгъл
ЕД, или тук сме го записали ДЕА, няма значение, от което следва, че триъгълника АЕД е равнобедрен, или следва, че АД е равно на АЕ. Аналогично може да докажем, ще запишем само, че по аналогия може да докажем, че BC е равно на BE. Как? Ами по същия начин, понеже C е ъглополовяща, следва, че ето този ъгъл е равен на този ъгъл. Ъгъла ECD е кръстен с ъгъла CEB. Триъгълника EBC е равнобедрен, страните му са равни и B е равно на BC. Или в крайна сметка установихме, че AB, което по принцип е равно на AE плюс BE, е също така равно, понеже AE и BE са равни на съответните бедра, е равно на сумата от бедрата AD плюс BC. Което е първата част от това, което трябваше да докажем? Което беше именно, приемаме, че DE и CE са ъглополовящи, искаме да докажем, че основата е равна на сумата от бедрата. Сега, втората част трябва да докажем обратното твърдение. За втората част ще ни е дадено, че АБ е равно на... Тук съм забравил да допиша. АБ е равно на АД плюс BC и трябва да докажем, това, което ще трябва да докажем е, че DE и CE са ъглополовящи на съответните ъгли. Така, в голяма степен това нещо може да го докажем така по обратния начин. Значи, нека един вид... Сега, когато знаем, че АБ е равно на АД плюс BC, може да си изберем точката е такава, че да е точно в тая част на АБ, така че АЕ да е равно на АД. Можем да изберем по този начин, да си построим точката Е. Значи, нека е такава, че АЕ е равно на АД. От тук следва, че триъгълника АЕД е равнобедрен, или че ъгъл АЕД е равен на ъгъл АДЕ. От друга страна, продължаваме тук. От друга страна, отново,
ъгъл DEA е равен на ъгъл EDC кръстни при успоредни прави, от което следва, че ъгъла ADE е равен на ъгъла EDC, от което следва, че DE е ъглополовяща. По аналогичен начин може да докажем, че CE е ъглополовяща. Така, щом DE и CE са ъглополовящи и двете минават през точката E, която точка E сме избрали да лежи върху основата, с това сме доказали, че двете ъглополовящи се пресичат в една точка от основата. И с това задачата е доказана. Може за някой да е малко трудно да разбере нюанса. Какъв беше смисъла от... На някой може да му се струва, че всъщност и в двата случая сме направили едно и също нещо. Изисква се внимателно да помислим, за да разберем наистина нюансите на разсъжденията в едната посока и в другата, да разберем, че наистина това са различни разсъждения и наистина това означава, че двете твърдения са еквивалентни. Тоест, двете твърдения са или едновременно вярни, или едновременно грешни. Така.